Здравейте хора, аз съм Петър и в момента ще снимаме на Crossy Roads. В момента ще играем с Бразил Чикън. Ето го. И да започваме. Аз няма да играя много. Ще играя някъде там 5-10 минути. Не искам да го правя чак толкова дълго. Блъснаха ме. Чакаме да зареди. Вече почнахме игра. Защо винаги е така? Няма начин. Ще минем. Сега тук е трудното. Не, защото аз съм минавал и по-трудни, които са много по-далече от това. Добре, що те кара толкова бързо? Иначе ми е чак 78. Минавал съм на предната ми игра. Тоест, преди като бях се инсталирал, бях 178, но стана ми малко тъпа и затова се изтрих, сега пак се инсталирах. Това трябва да го мина набързо. Понякога е така, мразя колите, като са толкова близко и веднага са като се придвижа и една до друга са колите и като не може да минеш е много гадно. Айде, отнеси ме влака. Така, например, както в момента. Юпи, взех си паричка. За малко. Остана ми още 10 да смина рекорда.
Ще изиграя още една-две игри и спирам. Защото много не ми се снима. Пък и ми харчи батерията, малко ми е. Това не го видях. Айде, ще ма босни влака. Хой, понякога трябва да съм много бърз за това. Това малко беше стресиращо. Стреси. Минах си рекорда. Направих вече 100. Добре, 106. Довиждане, хора. И естествено дайте палче нагоре и ако ви хареса, се абонирайте за този канал. Довиждане!